енергетика сега. Владимир Чолаков иска повече подробности за договора с Боташ и задава няколко въпроса по тази тема. Докъде стигна разследването на Европейската комисия? Кога и по какъв начин ще бъде потърсена отговорност на бившия министър на енергетиката Румен Христов и на президента, който носи пряка отговорност за назначенията и политиката в отрасъла по време на служебното правителство? Първо, няма разследване, нали, нека да не така злоупотребяваме с тази дума. Действително бяха изискани документи от Европейската комисия, от дирекция конкурентоспособност, за да се провери дали договора не нарушава европейските правила. Все още нямаме обратни коментари от Европейската комисия, изчакваме ги. Но това, което знаем със сигурност, е, че за България този договор не е изгоден, защото е силно асиметричен. Отделно, че е и дългосрочен, с много сериозни ангажименти финансови за държавата, дори и да не се възползва от договора. Така че има проблем с договора. Това, което вече месеци наред продължава, са преговори, те все още продължават, между Булгаргаз, която е страна по договора, с турските партньори. Търсим начин да, така да се каже, да премахнем тази асиметрия или поне да я намалим значително, така че договорът да бъде по-изгоден и за българската държава, така както е изгоден за турската държава. Все още тези преговори текат и ще видим как ще завършат. Колкото до отговорността, да, този, който е сключил този договор, е създал проблем и съответно ние не сме съдници, цялата информация е налична там, където трябва, трябва да се види кой носи отговорност. Политическа отговорност носи президента до толкова, доколкото той е назначавал съответните хора и до толкова, доколкото този договор беше представен като някакъв огромен успех, публично, медийно, но когато се погледнат детайлите, се вижда, че всъщност това е успех, но не е за, не е за България. Стела Куртева се включва с любопитен въпрос. Кой е химичният елемент, който използвате, за да отстоявате идеите и принципите си в политиката? И ви пита още дали има нещо, което бихте посъветвали вице-премиера Мария Габриел във връзка с ротацията? Да, това е интересен въпрос. Ако трябва да правя химична аналогия, винаги когато се е налагало да ръководя независимо катедра, договор, министерство, ако трябва да търся аналогия, това е с сплавите. Сплавите са едни такива химични образования, при които вземате различни метали, комбинирате ги заедно и получавате нещо, което е много по-добро като свойство, отколкото са различните метали. Нали? Затова имаме бронзова епоха, защото бронза е много по-добър, отколкото мета или калая, от които е съставен, и много други такива примери трябва да се могат да се дадат. Така че едно управление, едно правителство трябва по най-подходящия начин да събира качествата на всеки един от министрите, за да направи екип, който е много по-силен от всеки един, всяка една индивидуалност. Така че това е химичната аналогия. Колкото до съвети, аз не мисля, че трябва да давам съвети по този начин. Но това, което е важно, особено при такива смени, каквато е ротацията, е да се търси максимална приемственост, защото, както казах, вече 9 месеца е кратък период. Ние трябва да изпълним управленската си програма. Ако те първа вкарваме нови лица, това означава нов човек, който те първа трябва да припознае тези задачи, защото те са формулирани от тези министри, заедно с политическите сили. Така че за мен смените на министри трябва да бъдат много ограничени, само там, където действително всички имат усещането, че би могла да се подсили съответната позиция. Между другото, вчера Бойко Борисов сравни ротацията с качването с Международната орбитална станция като сложност. Вие подобно сравнение имате ли? Да, това е добро сравнение, защото ние не можем и не трябва да затормозим работата на правителството през тези месеци. Аз действително съм, как да кажа, изненадан малко, че 2 месеца преди ротацията, след като целият мандат е 9 месеца, ние вече говорим само за нея, но чакайте, тези 2 месеца от 9, това са 25% от работата на това правителство до ротацията. Така че ние все още имаме да свършим страшно много работа през тези 2 месеца. Така че фокуса трябва да бъде върху работата,
безпроблемния преход след това, когато Мария Габриел стане премиер. Така че трябва да бъдем внимателни. Съгласен съм, че не е лесен. Никога не сме правили този преход. Но аз съм оптимист, че можем да го направим. Затова обаче всички в командния център, ако продължим с тази аналогия, трябва да работят в една посока скачването и продължаване на орбитата, защото това е важно, когато скачвате една орбитална станция, тя да продължи да работи в същата посока, в която е работила и преди това. Всъщност това говорене, това жужене около ротацията пречи или мобилизира? Ами, зависи, много зависи от човека. За мен това е мобилизация. Аз казах и на министрите. Вие трябва да се докажете не пред мен, не пред вице-премиера Габриел. Вие трябва да покажете на България, че сте били полезни през тези 9 месеца. От тази страна изглежда мобилизиращо. От друга страна, разбира се, ако непрекъснато подмятат името на един или на друг министър, това е стресиращо. Така че аз мисля, че и лидерите вече го осъзнаха. Чух го това вчера от Бойко Борисов и му благодаря за това изказване. Аз самия също ще се въздържам по всякакъв начин от тези коментари, кой трябва да бъде сменен или не, защото това пречи на работата. А ще ви повлияят ли? На мен? Не. Асер Пенян се тревожи от готвените европейски промени в областта на геномните технологии. Каква всъщност е позицията на нашата страна по тази тема? Първо, факт е, че България винаги е гласувала, въздържала се, когато става дума за геномни технологии и вкарването им в аграрния сектор в България. От друга страна, трябва да обърнем внимание, че тук не става дума за класическите генномодифицирани организми, ГМО-тата, както се казват. Става дума за нещо различно и именно държави, които са много силни в аграрния сектор, като Франция, Испания, Италия, всъщност те ги подкрепят тези новите, именно защото смятат, че са и полезни, и безопасни за развитието на селскостопанския сектор в съответните държави. Така че, може би, първо трябва да разкажем малко повече за какво става дума и тогава да се взема решение, тъй като очевидно има силен обществен и политически дебат, без да има разбиране всъщност за какво става дума. Съвсем накратко, не се променят правилата за ГМО-тата. Правилата остават същите, не са позволени или там, където са позволени в много редки случаи, те трябва да бъдат ясно указани. От друга страна, тези нови технологии позволяват да се получат организми, нали, може да бъдат растения, да кажем, които вие така или иначе можете да получите чрез селекция. Само че бихте ги получили много по-бавно. Така че тук говорим за организми, които вие бихте могли да получите с нормалните методи за селекция, но да кажем след много години, а тук с генни методи вие може да ги получите в рамките на 1-2 години. Това са новите генни технологии и за тях стои обсъждането. Разбира се, България, докато не успее да убеди хората, които участват в този дебат, ще гласува като въздържала се, тъй като ние трябва да изразяваме и мнението на нашите граждани. Същата дама пита защо се купуват скъпи американски страйкери и друга военна техника и защо правителството на Кипър плаща 500 000 евро за цял военен кораб, а нашето 12 милиона за БТР на части. Първо, БТР-ите изобщо не са на части. Тук става дума за изцяло оборудване, близо 200 БТР-а, ако така ще ги наричаме. И тези 200 БТР-а са на най-високо ниво. Това са бойни машини, които се използват и които ще се използват много години за напред. Така че отношението цена, ефективност, качество, това е което е взето предвид от военните, които са направили този избор. Той не е направен от политици, той е направен от военните експерти. И съответно това е част от нашите усилия да усъвременим нашата армия, защото най-големия проблем, т.е. тя има два огромни проблема. Единият е, че техниката в нея в повечето случаи е повече от 35-40 години стара. Това е техника, която не само устаряла физически, тя е устаряла технологично, тя не може да се поддържа вече. Част от електронните структури, от това, което
е използвано за тяхното производство от много години, никой не го произвежда. Ние не можем да ги ремонтираме. Така че за нас е необходима нова техника, която да бъде интегрирана с техниката на съседните държави, с Румъния, с западните държави, така че ние да бъдем част от общите усилия на НАТО за една съвременна армия. Колкото до какъв беше примера за кораб, който военен да е... кораб, колко? Половин милион евро. Няма такова нещо. Една ракета на военен кораб, една ракета само струва над половин милион евро. Нали? Може да струва няколко милиона в зависимост от качеството. Така че не знам какъв е примера, който се дава, но със сигурност няма военен кораб оборудван, който да струва под десетки и стотици милиони левове или евро, зависи за какво става дума. Между другото, България също в момента строи две фрегати, военни, също са съответните поръчки, но се строят в България. Цените са много по-сериозни, именно защото военната техника е високотехнологична. Тя струва пари. Може би да използваме отново да призовем хората да не се информират само от бомбастични постове в Фейсбук. Ето това е пример за неволна, сигурен съм, дезинформация на хората. Няма как един военен кораб да струва половин милион евро. Иван Станков пита, защо министрите нямат приемно време за граждани? Като бяхте министър на образованието и науката, вие имахте ли приемно отделно време за среща с граждани? Ако не, планирате ли да имате такова след ротацията? Това е добър въпрос. Когато бях министър на образованието и науката, всъщност там има имейл, има телефон, така че всеки, който искаше среща, можеше да се обади. Въпросът към него беше по каква тема е. И ако темата е релевантна, да съм приемал десетки хора, които са идвали и са поставили различни въпроси. За някои от тях сме намирали решение, за други не сме намирали. Или пък съответно сме ги насочвали към заместник министрите. Включително и аз много често се разхождах в Южния парк. Моя екип тогава, така в рамките на шегата, беше леко ужасен, че след всяка събота или неделя идвах с няколко срещи, които се бяха появили от хора, които ме срещаха в парка, спираха ме и казваха, имаме такъв въпрос. Разбира се, в момента в тази позиция нали, няма време да се работи по този начин. Тук е много по-обхватно всичко. Но могат да се сложат приемно време и според мен това е добър знак към хората, че кабинетите са отворени, но разбира се, по-важно е не дали има точно определено време, дали приемната е отворена, когато има важен въпрос, да може да се обсъди. Смятате ли, че увеличаването на сумите за раждане на дете трябваше да бъде в пъти? Това ви пита Димитър Иванов. И винаги дискусията около бюджета е вървяла между двете крайности. От една страна тези, които казват всяко увеличение на бюджета ще съсипе държавата, ще фалираме и всичко останало. И от другата страна тези, които казват ама ние искаме всичко да се увеличи с пъти. Това, което показахме през последните години е, че ако работят правилно приходните агенции, могат да се осигурят милиарди допълнително. Тези милиарди допълнително позволяват за добре определени политики ние да вдигаме доходите примерно с 20%, както е минималната заплата, с 50%, както беше еднократната помощ за бременност или за раждане, с съответно 11%, както е за пенсиите и приблизително толкова средно. Тоест, ние да направим възможното, без да нарушим критериите, които са много ясни. 3%, до 3% дефицит, с съществени капиталови разходи. Отново да обърна внимание и миналата година, и тази година ние вдигаме нивото на финансиране на капиталовите разходи над 20-30% спрямо предишните години. Въпросът е имаме ли проекти? И понеже се оказа, че нямаме проекти, нито в общините, нито в министерствата толкова, че да използваме средствата, отпускаме сега средства, за да могат и да се направят проекти, така че да наваксаме. Бързам да ви задам въпроса на Даниел Стоянов. Той иска да знае кой ще следи за изпълнението на капиталовата програма на общините, която беше приета в бюджета за 2024. Например, предвижда ли се отчет на всеки 3 месеца? Това, което е направено е, и това ясно е обяснено на всички кметове, също и в Народното събрание, че
Тези проекти, всичките, и на институциите, и на общините, ще бъдат качени в информационната система, която използваме за преглед на европейските средства, европейските проекти. Така че всеки един може да влезе в тази система и да види какъв е проекта, за каква сума, какво се очаква, в какви срокове да бъде извършено и какво е направено към дадения момент. Какво е извършено като дейности, какво е изплатено, какво е верифицирано, има ли наказания, защото нещо не е направено както трябва. Именно тази прозрачност позволи на Министерството на финансите със съгласието на парламентарните групи ние да отделим за първи път капиталовите разходи в такива програми. Ако това проработи по начина, по който си го представяме, със съответната прозрачност, оттам и отчетност, ние предвиждаме подобни фондове, подобни капиталови разходи да се отделят примерно за висшите училища. Така че, ето там имаме болна тема. От много години не е имало отделени капиталови разходи целеви по система за висшите училища. Ето нещо, което можем да направим. И да продължим нататък с други системи, които имат нужда от такива разходи. Културните институти, читалищата. Ето това е пример за това как могат да се изпълняват такива проекти. Продължават да идват въпроси на живо, докато говорим. Затова ви моля за по-динамични отговори, да, защото и времето ни притиска. Ваня Стоянова пита, ще обърнете ли внимание на Североизточна България? Ние обръщаме внимание на Североизточна България. Там също има инвестиции, които идват и в Варна, Шумен, Русе. Това е регион, който се развива сравнително бързо. Между другото, те имат доста добро висше образование. В момента работим по инфраструктурата. Знаете, нали, пътя от Русе, който всъщност трябва да стигне до Турция и Гърция. Направихме първа копка, именно защото вече има проекти, има финансиране. Всичко това са усилия Североизточна България да намери своето място не просто на икономическата карта на България, а на икономическата карта на целия Балкански регион. Това става с инфраструктура и привличане на инвеститори. Как ще се определя минималната заплата, ако влезем в еврозоната? Това пита Даниел Благоев. Няма разлика. Решението на Народното събрание е 50% от средната за предишната година. Така че ние ще продължим да работим по същия начин. Единствената разлика е, че вместо в левове ще си получат заплатите в евро. Но, понеже ще спестим разходи при превалутиране, можем да привлечем инвеститори, които ще им е по-лесно да инвестират в България, когато сме в евро, всъщност доходите ще растат по-бързо. И лихвите по кредитите? Лихвите ще паднат, инфлацията ще падне, ще се освободят пари от банките, които в момента се държат заради валутния борд. Пак казвам, доходите ще растат по-бързо. Ангел Иванов пита, кога правителството ще вземе мерки срещу сивата икономика? Ние вземаме мерки. Всъщност няма как да увеличаваме доходите, ако не увеличаваме приходите. Част от увеличаването на приходите през Националната агенция за приходите и митниците са именно като намалим сивата икономика. Например, това, което министъра на финансите специално отбеляза е, че с въвеждането на системата за контрол върху превоз на стоки от чужбина в България, приходите от тази дейност са увеличили значително. Или пък затягайки контрола на митниците за това на какви цени се внасят стоките и от Китай, и от други държави, изведнъж се оказало, че могат да се увеличат значително приходите от митниците. Това са все скрити средства, които са отивали по индивидуални субекти, вместо да влезат в бюджета и оттам да бъдат използвани за заплати за държавните структури, образование и здравеопазване. Какво се случва с новата апаратура за изследване на алкохол и наркотици в кръвта? Въпросът е от Ангел Зайков. От планираните апарати, които обявихме тогава, два, доколкото знам, вече са доставени в Военно-медицинска академия, още 4 се очакват в най-скоро време. Обществената поръчка тече, просто срока още не е изтекал и съответно с това сроковете, които бяха 6 месеца понякога, над година в отделни случаи, вече трябва да станат в рамките на максимум 1-2 седмици за наркотици. За алкохол винаги сроковете са били сравнително кратки. Тук говорим за наркотиците. Георги Трайков пита, не е ли време да се въведе мандатност за длъжността директор на училище, както е при висшите училища?
От много време се обсъжда тази тема. Има много сериозни аргументи и против тази тема, както има аргументи за. Това, което преобладава като мнение, е, че с начина, по който в момента са зададени конкурсите за директори, в които те трябва да се явят с програма, по-подходящ е начина за контрол върху работата на директора чрез изпълнението на програмата, с която той е бил избран, на периоди, даже не да чакаме 4 години, а всяка година да се вижда докъде е стигнал. Нещо подобно на правителство. Ние трябва да се отчитаме непрекъснато и ако някой не се справя, да има механизми, с които той да бъде отстранен. Ако се справя, тогава може би няма нужда и да бъде отстраняван. Започнахме с ротацията. Явно това ще бъде темата. Последните въпроси, които идват на живо, отново са по тази тема. Пламена Игнатова ви пита. Ако Асен Василев е вицепремиер сега, възможно ли е да е премиер на втората ротация? Водени ли са такива разговори с ГЕРБ СДС? Не, не са водени и няма никаква причина в момента да се водят. Това, което имаме като договорка, е ротацията между нас с Мария Габриел. Всяко отклонение от договорките, които имаме. Другата е, че ще сменяме министри, само ако и двамата сме съгласни, че трябва да сменят. Всяко отклонение от това, което сме постигнали като договореност, може много силно да създаде условия за разклащане на стабилността на това, което сме постигнали. Така че нека в момента да се съсредоточим върху това, което предстои. Нека да скачим, както казва Бойко Борисов, кораба с орбиталната станция. След това ще мислим дали тази орбитална станция трябва да търси друга траектория. Това, разбира се, ако се върнем на реалните стъпки, означава, че ние трябва да направим много ясна управленска програма след 24-та година и тогава може отново да обсъждаме как да се изпълнява тази управленска програма. Понеже в основата на всичко явно са тези договорки, нека завършим с въпроса на Иван Гергов, който пита, трябва ли да бъде подписано най-накрая коалиционно споразумение? И това е въпрос на разговори между лидерите в парламента. Това, което за правителството е важно, е да има управленска програма, тази управленска програма да бъде съгласувана с Народното събрание, така че да работим в координация. Видяхме за тези 7 месеца, че можем да работим дори и без подписано коалиционно споразумение. Но когато става дума за други важни въпроси, може би е добре да има такова коалиционно споразумение. Иначе по отношение на това как да работи правителство, основното съгласие, то беше постигнато преди да бъде гласувано нашето правителство в Народното събрание. Благодаря ви, господин министър-председател, че отговорихте на десетките въпроси на граждани и няколко въпроса от журналисти имаше. Сигурно останаха необговорени теми, но ще се видим отново следващия месец. Да, благодаря и аз. Хубав ден на всички.